Искам с този микрофон да ви обърна вниманието, че минаваме към тъй наречената официална част. Тоест, да ви представим нашия нов офис, в който сме вече от 2 месеца, все още е така хубав, чист и подреден. И се надяваме тук да продължим да работим така, както сме работили до сега през изминалите 17 години. Този офис е в един район, който е много близо до студентски град, до младите хора. Ние сме фирма, която разчита основно на младите хора и като работещи в компанията, и като потребители на това, което правим. Наоколо имаме доста зеленина, доста спортни съоръжения. Може би следващите срещи ще ги правим на картинг писката вместо в офиса. Що пък не. Така че още веднъж добре дошли. Радвам се, че толкова много хора ни уважиха поканата. Parafol се развива в всичките тия години като един от основните системни интегратори. И аз тук бих искал да ви покажа едни нови неща, които някой ми взе мишката, защото се опитва да ми помага. Нали? Ще видите от тук нататък на пазара да се появяват 3 нови лога. Това са нашите брандирани услуги, които от днес, така да се каже, официално са на пазара. Те са на пазара от много време преди това, но нали, трябва да вървим в крак с маркетинговите ветрове. Parafol сервис е едно нещо, което работи 7 по 24 и обслужва доста от вас като клиенти. Вие добре го познавате. Кога? Както трябва, кога с някои грешки, но все пак не сме имали сериозни издънки и вие, надявам се, това ще го потвърдите. Другото ново лого е Parafol Mobile. Това е една разработка за мобилни приложения, която се надяваме да достигне до много наши клиенти. Навсякъде виждаме тези мобилни устройства, с които хората постоянно се движат и постоянно ги използват за какво ли не. Ние искаме да ги използваме по едно друго предназначение – търговската дейност. И тази разработка е свързана с това да подпомага търговската дейност в отдалечени райони, в не особено достъпни места или просто е така на улицата. И помага да се намалят транспортните разходи, да се следят активите и най-вече да се редуцират кражбите и загубите на собствениците на тези компании. И третото лого е свързано с нашите услуги по печат. Целта е оптимизация. Знаем, че тук след известно количество години само печата ще остане при нас, всичко останало друго отива в облака. Което решение ще ви го представи нашата колежка Мария Гамейска. Повядай.